Че, ласката няма да ми? Не, къде кога мога? Ей, край, така как е тежка да видим се случая вадиме. Яне, какво ще ползваме? Бетка или багера? Бетка! Кое е бетка? Не ме известно с кое е бетка. Бетка ще ползваме. За контри колко? 30. Сега Не виж. верам да излезне, ама сега виж как ще... Сега багеро нема да мърда, от ще дърпа. Нема излезне. Добре. Тръче за двете, бе. Не. Там е добре. Ай сега, че видиш, като запалиш джипката и джипката ще почне да се тегли сама. Чекай, добре, това ако мога да скине въжето, тръгна това момче, багер. Пазете си ще скине това. Бай олебетката момче, абе това е яка бе. Че. Нема да мога. Ще го скине. Стопта, не? Леле, баси майката. Точи изчисти тука, после ще се минава вече. Яка е момче. Абе това яка олебетка бе, баси майката. А ти оти ли си тук с жито? Там горе на плюра некъде. Ай, олебетката му. Абе, как колко тонна бе, кире? Само му яка олебетка. Сега си половина, май. Добре бе, уде ви русняко да е бе, стой, тръ. Браво. Следващи оче като на рали тука. Браво. Бати яката олебетка момче, би му майката. Где ли бе почна колкото да мърда уде бе? Пак му майката. Уде ви русняко да е. Кире, това мотора е нещо друго бе. Кое бе? Това от газка бе. Газка. Гуево. Газков мотор, 8 цилиндра бе. Пах му майка, как бе? Ма ти от камионите гаската ли бе? Да А не ти от джиповете смак бе, да. Гуево, он литна бе момче, трета закачи.